Здравейте, приятели! Днес ще ходим на екскурзия. Екскурзия, защото ще ходя с колело до Какрина. Аз съм представил, ще ходя до Какрина. Общо си мина около 10-11 км. А стрелян, че аз чува това трактор, който бучи и е ето там. Какво да направя? Така, сега, докато още съм тук, е перфектният момент да ви кажа. Можете да се абонирате за канала ми, да харесате това видео, да го споделите и да коментирате. И нека да тръгваме, защото ни чака час и половина път. Аз лично сега хода за 6-ти път. Вече забравих. Ужасно гадно ветренице, че вятър, този ужасен гаден вятър. Не знам какво предпочитате вие, но аз предпочитам да си сложа електричката. Защото имаме електричка и дизел. Ето така е електричката, не се чува. Това пък имам дизелова. Ама мога почи, затова ще я спра. Сега тук сме до старата мелница. Трябва да се позабъркам тук. Сами, не трябва да се позабъркаш, а да се позабързаш. Доста тежко. Представя се сега някакъв тир иде отдолу и аз тук е тук надолу под раките. Е тук. Ако знае тук колко хиляди зими има. Старата мелница. Тя е старата мелница, защото така не викаме, защото е отдавна затворила. И защото. И тя е старата мелница. Сега ще ви покажа. Оп!
се и голямичка. Сега обръщаме. Защото има кучета, камери. Добре, че ще не я поддържаме. Ако я купим, не знам кой. Това му е много скоро. Ай, 6-та. И да бегам. Знаете ли как искам да срещам някоя дива животно? Не е змия. Змии не искам в моят клип. Нито нещо, което е. Ами да кажем за Коля. Джанки ли са, фъски ли са, по зимата има много панове. Това е за джанки, да, джанки са. Окей, това е доста добре, бебе, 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 бебе. Трябва да си карам по средата, освен ако някой ни дойде някъде, защото има много страшни работи, които са се скрили. Това за четвърти или пети път чувам нещо в расите, което да се бяга по късе. Поста, птичко, птичко. Ари, сега оставим на пауза, защото е доста дълъг пътя. Той пътя не е дълъг, ама нагоре нещото, което поминах. Той е 300 000 км хора. Представя сега нашия автобус да дойде. Много скоро също ще бъдат качени две видеа. Това. Да, малко странно. Това е едно друго на BMG. Където съм набил 3600 мода. Мода човек. Имам 1000 модове. Да. Не може да направим нищо. Просто чувам как вергата ми човек. И каквото и да правим. Да. Време за пауза наистина. Това е алеята. Ще може да се покаже добре. За сега много пусто. Не искам да чувате как правя аз. Да, това не трябва да се чува, защото е много странно. Защото малко хора знаят, че аз съм болен от астма. Имам астма и ми е много трудно да правя някаква дейност. Каквато и да е била, би била тя. Ами аз не знам какво може да бъде, но да, това е доста странно да го чувате, а без това болезнено. По някакъв начин, един вид болезнен, защото чувате как аз се мъча, на втора и на първа ми пада виргата, което е много гадно. Сега подавам малко газ. Откъде дойде на куче? О майко мила. Ето някакво кученце тук. Здрасти. Аз ще ми изкара ангелите. Пази се бе куче. Той явно иска да ме следи. Окей, това го разбирам. Трябва да се посвием. Не видяхте ли го?
иска нещо, трябва да спреме. Той иска да ме... Да, здравей. Как ми изкара ангелите, леко, молете се, не маха... Не, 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 не. Не съм ти казвала да ма... Не, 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 остай ма куче, куче, куче. Да. Ще се карам леко, за да може... Ето, минава пред мене. Той иска нещо, мале, как ми изкара ангелите и как ми скрещах. Защото буквално усетих нещо, как и дума докосва. Чакайте да го покаля това малко слядко кученце. Да, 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 да. Здравей. Дребус, дребус, остави ме на мира. Остави ме. Малко дребусче. Той иска да... Окей, остави. Трябваше да спра, но моят главен голям ум реши да тръгна. Хора, чакайте само да кача байер, че тук е страшно и беше това с този завой. Какво? Гума ли не си виждал? Много гуми сигурно си виждал. Дори на автобуса ми. Който си хеден на тук. Оле, майкото ви измъчено. Кученци. Нека. Да качим байера. Да качим байера. Какво? Буквално тук се занимава с някакво куче. Куче. Идвай, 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 спокойно. Той е затворен. Какво иска това куче, бе? Зарад него ще си надвиса телефона. Тук къде? Къде изчезна? Не те върна се надолу. Да, за малко мислих, че изчезна. И се върна надолу. Явно това не иска. Буде ли с мен? Но... Добре. Както и решил. О, Боже, майко. Какво иска да ангелите? Се върни ли? Моля ти се върни са. Моля ти се върни са. Куч, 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 малък целия трепера. Заради едно мини куче. Не знам що, ама... Понякога е така ми изкарват ангелите. О, Боже, Господи. Как точно да ме следи. Това видео трябва да бъде малко по-друго. Опа! Хора, това куче няма да се върне. Иначе ми би било много добре да дойде с мене. Исках просто да кача байера и да го погаля. Но то реши, че не заслужаваше погалване. Е, погаля го леко. Но то това нищо не е. О, все пак качих байера. Това е хубавото. О, Боже, Боже. Боже. Thank you.
дори трябва да намаля, за да спере този ужасен гаден звук. Който иска да дойде в кадра, но може да дойде в нас. И сега отивам. Къде отивам? Просто обръщам и това. Така. Споко, няма солари, бе. Знам как се кара. Стои затворено, деца ли няма?